Добър ден! Тук сте с първи епизод на предаването Мотаняците! В днешния епизод ще видим могъщият Бабока. Ела! Да те видим малко по-отблизко. Футбол е! Сега ще ви покажем как могъщият Бабока ще скочи от тук до там. Ето там. Сега, преди да започнем скока, Бабока, искаме да ви попитаме... Искаме да ви попитаме няколко въпроси. Какво... Дайте своето мнение за града, в който се намирате и за обстановката, в която сте. Дупка, нали? Художник, пее любовни песни на футболно игрище и дели и мрънка, че му е лош живота. Да, благодаря много, господин Бабока. Да. Сега, ще извършите ли вашия подвиг? Добре, нека започнем. Така. Не. Насам към мене скачай. Така, вижте откъде ще скочи и докъде. Опа. Хайде! Бабока, могъщия, сега ще скочи. И сега. Първи опит е успешен. Но защо той не успя? Сигурно още не е загрял. Дано да успее втори опит. В предаването има продуктово позициониране. Сега, Бабока! Хайде, той се засилва и... Той се засилва. Бабока, айде. Засилка и... Той успя! Това е невероятно! Но как го постигнахте, господин Бабока? Ядеш много боб и пускаш нитро после. Супер, господин Бабока. Зеле яйца също. Благодаря. Можете да си тръгвате. Да, благодаря за ревюто. Това беше нашето предаване за днес. Благодаря. Очаквайте още епизоди. Tricking if you got it. You're good. Keep tricking cause you got it. These niggas pay these bitches and the bitches paying got it. I keep my hoes looking real pretty, but I don't give them a cent, not one single penny.